Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. С офис вече и в Петрич, партия Българско лято стяга редиците и започва подготовката за новите парламентарни избори. От Общинското и областно ръководство посочват, че това е само началото за създаване на офиси във всяка една община на Благоевградско. Предстои отваряне на партийни централи в общините Гоце Делчев и Сандански. По отношение на изборите и това, нали, как тук се случват през няколко месеца вече и то парламентарни избори, да, настъпи промяната, освободи се населението от хватката на досега управляващите и преминаваме вече към, надявам се, едни много по-честни избори, въпреки че аз имам, нали, така, своите притеснения по отношение на единствено само машинен вот, но това беше решено с предоставянето на пълен комплект бюлетини в урните. Дано да е за добро. Политиката на политическа партия Българско лято, локално за Благоевградският регион, ще бъде презентирана чрез вас. А какво могат да очакват като послание избирателите и какъв е ангажимента, който може да се поеме в едни изключително противоречиви политически времена? Еми, по принцип, като за начало ще се опитваме, като съдебната система и всичко останало, нали, да се поуправи малко. И ще се насочим към, също и към младежите, да може да подобрим и комуникацията с тях. Да. Планираме няколко събития в областта, но нека да останат тайна все още, докато не бъдат официално одобрени, обявени, бюджетирани, финансирани и така нататък. И те най-вероятно ще се случат по време на предизборната кампания. Там трябва да сме много внимателни. Знаете, закон за политическите партии, изборния кодекс. Ще бъде оформено всичко, така че така, първо по документи всичко да е изрядно, защото ние сме изрядна партия. И второ, то ще бъде много интересно за обществеността, но нека да запазим това в тайна. Все още така готвим си така, своите жокери за предизборната кампания. Очаквате ли да има по-висока избирателна активност, да надскочи първите парламентарни избори, когато се очертаха някои нови индикации вече? Вижте, очаквам две неща. Изборите да бъдат по-честни и да няма невалидни бюлетини. Поради простата причина, че те ще бъдат масово през машини. Да бъдат по-честни точно поради това, че са с машини. Съставите на секционните комисии са сменени в по-голямата си част, което е добра индикация в посока прозрачност и честност на изборите, смята още Константин Качулев. Допълни обаче, че не може да очаква по-високо от предходния вод избирателна активност. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.